Аз стоим на колата, само да сте ми я пипнали. Тя ги да взема RPG-то и да ги пръса. Защо не си имам с фейскам? Ами защото копа му е слаб. Човек, ние сме със самолетите. Чакай, не! Не! Той е мое! Той е мое! Не! Не! Обърках! Фак! Не, брат! Мръдни се! Вис, какво сте? Паднах! Паднах! Е, в тос ми взе това. Абе, как се стакова? Как се сменя това? А, добре, то ми е настроено. Дай ми RPG-то. Ама ви моля, стреляте! Е, не! Е, помощ! Ще умра! Помощ! Чай са. Вие сте с какво сте, бе? Ами RPG-та! Ау! Те прегръмна го. Не, аз съм жив! Жив съм, бе! Йес! Чай са. Един го тръшнах. Чай са. Стига сте тръшкали! Това е третата световна! О, брат! По-леко! Не, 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 не! Маля! Оцелах! Ау! Катапултирам! Помощ! А, жив съм! Все още съм жив! Газ, пешачката! Ох, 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 ох! Аз убих някой по принцип и ще да се разбия на косъм. Аз тук ще получа инфаркт! Е, пусняка се разби! Оооо, брат! По-далеч от мен! Леле, те с части как върчат, еми то вие се изпусам, убихте, бе. Аз съм на земята, аз съм жив по принцип. А, това ти ли си там? Ай, сега ще гръмнава. Къде си? Къде си, бе? На релсите ли си? Е, ти си много далеч, аз не мога да те видя. Еларът е думна, бе. О, виждам ракета. Ами аз я изстрелях. То, а, what the fuck, бъговете на GTA, браво, брат. Така. 3, 2, 1. Ако стана само... Чия 10, мерси, брат. Ой, то ще му цели за малко. Това платформа ли е, какво е? Кво е това там във водата, бе? Къде мина то спич, бе? Оф, аз тука ще стана разноглед! Къде отиде ти, бе? Аз съм във водата. Оф, то спак стана пловец! Тука има нещо, ама... Е, брат, с снайпер е много по-яко, бе! Какво се оплакваш? Уау, то спич как мина точно до газа ми, брат! Кво е това, бе? Има някаква платформа във властите. Тя е безсмислена по принцип. О! Чакай. Е, дайте, ще правим бартер. Как си сплува, бе? Като даваш надолу. Тос пак още не знае да плува. Баси, не бива вчера да се е родил. Да, скачих на платформата. Искам бартер. RPG срещу снайпер. Не ги щутате с RPG-та. Нямам шанс. Аре де, брат, умри де, моля ти са! Ще черпя нещо, вапова бомбонка. Аре, само аз съм останал. Не, още двама са. А? Ти и още двама, ма те се мога ги убием. Що са кюфтари? А, един я умря, браво бе, мега хекса умря. Глътна и той вода. Само аз и още един ли остана? Ами, да. И аз съм имам са. Той е Алекс Процън, ами, аре брат. Айде, сега ще се отдава, гледай сега. Тос пък начин се самоуби, как се самоуби, бе, брат? Чакай малко. Тука дори нощ нямаш, как се самоуби? Басе, то сигурно се хвърлил. Здрасти, Тихомирка! Аре бе, самоубивай се. Има от кръвта. Още много малко. Къде си, брат? Къде си, брат? Айде. Чай са. Ще направя подарък. Чай, няма да го правя, да не ми кажат нещо, защото... А ето го! Алекси... Той да се мисли за... Какво се мисли той бе? За муха ли? За... Не знам. Майко... Ай брат, какви ги правиш бе? Ти да не си в цирка бе! Оф... Дори в цирка не се въртят толкова. Ааа, окапал! Аз го убих! Оу, е! Аз нищо не направих, ама нищо.
сега... Монстъре! О, трябва да си бързо това там нещо. Време да загубиш, брат. Време да загубиш. Айде, айде. Така. Ииии, бърнат ли съм, бе. Ууу, бейбе, бейбе, ууу, бейбе, бейбе, сега ще ги размажа. Хуу! Паднах. Добре, аз с тежката артилерия. Така. Време! Бич, махай се, бе, идиот! Майко, какво беше това, бе? Да видя първо откъде е включен алърт, защото... Така не знам къде съм включил алърта. Да, то вие ще спечелите от тия човек сега, ако не ви убием. Еса. Защо нямам снайпер, брат? Исках да имам снайпер, бе! Моята любов е от другата страна и аз не мога да стигна до нея, защо? О, тази кола никой няма да я вземе, това е безмислена тази кола. Само ще умрем. Леле, ето ги! Ето ги, като връбчета са! Като връбчета са! Не, брат! Не! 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 Убих ли някой? Леле, тука всичко измря! Баси! Пак е качил ми си там. Човек, тука всичко измря при нас! Уау! Охо, това ли убих? Майко! 1, 2, 3, 4! Мале, аз ви понатръжках, бе! Гаси! Аааа, шо бра? Идеале, бе, 4 му убих! Ултра кил, човек, ултра, направо ви разбих с тази картешица. Тихо, че аз тука... Оу! О, къде е това, бе? Кво става тука, бе, брат? Бас, чувствам се на... Леле, малей! Ще ме гръмнат. Окей, брат, спокойно! Жив съм! Леле, малей! Тука нещо направих. Паси, хората! Пуши, колко човека са живи? Абе? Чакай малко! Ще пуча инфаркт! Откъде сте? Къде сте? Мале, от всякъде са. Помощ! Нападаме, рояк! Бохи! Оле, то с гърби! Леле, леле, ма разкарай се от тука! Марза! За малко ме беше думнал. Ти жив ли ти още, бе? Ами да. И се чувствам... на края на живота си. Помощ! Добре, оцелях някак. Айде! Пак! С парите ще ги преведа възможно най-скоро, може би утре, да. Защото няма как по-онлайн да стане. Добре, след разбиването време, пак да ви разбиеме. Тос пък. Let's go! Как да прибера колесниците, бе? Тук аз най-ново да умра, как се бави? Добре, бе, защото всеки ми една бъзка... Ей, сега ще ви направя на кайма! Сега ще ви направя на кайма! Мале, къде какво правя? Ой, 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 ой! Оу! Еее... Къде съм, бе? Мале, аз стоя в космоса, брат! Добре, той за малко се разбие. Брат, ще те спаса, чакай ме! На някой му гръмнаха парашут. Ами май... не знам. А? Не за... Айде, този си отиде. Ооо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 о
Нет! Не. Не, катапултирай! Какво става, защо?